Почва снимам, в момента снимам. Сега ще скачам от кея. Само ти? Само аз за сега. Добре. Не и бърчета. Да, става. Яна ще ни снимай сега. Подай ми подаваме в момента фотоапарата, виж къде го подаваме. Над сините дълбини. Вижда се само това. Яна много приказва, но се записва глас. Давай. Айде, почваме. На снимачната площадка. Пако! Падна апарата! Ох, страх ме малко, ама нищо. Харесва ме само. Да. Внимавай. Внимавай, бърчет! Внимавам. Въпреки, че вчера скачаха от тука, обаче на мен ме... Еми, къде е страх, не скачай! Малко ме е шубе. То доста други хора скачаха. Дай то доста размъжали и така. Доста охрана. Защото снимаш и като скоча, нали мога да се види как че ще излява. Да, бе, да. Ако скочиш. Няма да скачам, отказвам. Спирай. Спирай, ма! Чакай, първо ще направя. Аре, двамата, скочим се за силка, искаш? Айде, ама се държим се. Айде. Държим се за ръце, аз съм сигурен, че... Айде. Ама се държим да съм сигурен, че ще таковаш. А? Ще скочиш. Чай само да отгледам за секунда, защото тук едно камиче, няма нищо. Айде. Айде. Айде, няма да те шака. Дай ръка. Ръка искам. Но не ме си толкова силно, че да скочам Не бе, аз долу. като скочиш, ще те... Айде. Раз, два... Давай. Давай. Раз, два, три и... Айде, снимаш. Снимам през цялото време. А? Да. Чакай. Или мако! О, как се пляс! Добре, айде метките. Те скочиха. Айде, изтързинаре пак. Чая, че не мога да ви хвана и двамата. Ау, това гадно гнусно. Куманацка ли? Да, Ау, ужасно се. Яно, бегай! Къде да бегам? Снимаш ли? Снимам в момента. Бах ти гусните каменацки върна. Бляк. Тук все едно.